Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle. И днешната тема, като гледам, ще бъде клоун. Така, аз имам една страхотна идея за клоун. Нека видим дали ще ми се получи. Обикновено знам, че обувките са му червени, така че директно ги правя в червено. Също така ще му добавя топченца. Само, че ще ги удължа с едно, защото знам, че обувките са малко по-дълги и смешни. Също така ще добавя едно червено топченце на върха и на двете обувки. Ето така. След което от тук нагоре ще започна да правя неговият костюм, който ще бъде в червено-бяло. Само че ми трябва другото червено, че това е малко розово. Ето така. Супер. Започвам костюмът му. Червено-бяло. Опа. Ето така. Хоп. От тук сега бяло, червено, бяло, червено. Ръкавите му също бяло, червено, бяло, червено. Опа, на грешната страна. От тази страна пък може да бъде червено, бяло, червено, бяло. И чакайте, тази ръка не е длъжна да седи нагоре, затова ще я спусна надолу. Но пък така ще се слее с блузата му, затова ще ги промени отново. Ето така. И тук сега мога да направя главата му. Хопала. Като за прическа мога да използвам червена коса. Или по-скоро да го направя някакъв, не знам, ще видя. Може и плешив да го оставя. Сега да му направим очите, които ще гледат наляво. Така. Защото в своята лява ръка ще го направя да държи балони. Ето така. Коре, нагоре, нагоре, нагоре. Като едно въженце. И тук сега ще направя едно червено балонче. Въпреки че не знам колко добре ще ми се получи този балон. Ще се постарая да стане добре. Да се надявам. Ето, така, хоп, мисля, че ще се получи, да, нямам причина да не ми се получи, хоп, надявам се хората да разберат какво е това, защото клоуните обикновено забавляват децата с балони и с някакви такива неща, хопаля, сам, почти сме готови с него и се връщам на нашия клоун седмъничко. Имаме 2 минути, страхотно, мисля, че се справим добре. Хопаля, за първи път правя клоун между другото. И не знам дали идеята ми се получи добре, вие ще кажете. Страхотно, дори си има връхче, оу, стана невероятно. Ще му добавя и червено носле. Хопаля, ето това. Устата му ще бъде в розово. Какво взема? За прическа имам идея да му добавя сини и червени кръкченца на главата. Ето така. Хопала, шахматно. Това ще бъде един много як клоун. По-скоро малко ми прилича на затворник, но няма значение. Правете се, че не го забелязвате. Друго, което можем да добавим на нашия клоун, са ушички. Нека има, ето такива, кремави, хопаля, от тази страна и от тази страна. Ами времето ми изтича, аз не знам какво да добавя в другата му ръка, затова ще го оставя ето така. Ще се срещнете с много страховити клоунове сега, предполагам. Този тук е наистина грандиозен. Уоу, ето това нещо е брутално. Само аз си направих толкова грозен клоун. Това от коя страна трябва да го гледам? От която и да го гледам ужасяващо. Идеята на този пич е била страхотна, само че не го е довършил. Тук имаме Legendary, имаме Good, имаме Poop естествено. Какво е това нещо? Клоунска глава с балонче. Горе-долу моята идея, само че не сполучливо направена. Този приятел не знае какво е клоун, по-скоро се ебава. Тук имаме клоунзила,
тъй като това ми прилича на Годзила, само че клонска версия. Тази глава е добра. Що за чудо е това? Отново имаме човек, който не е знал какво да прави. И този малък клон спечели, аз очаквах другия да спечели, но аз съм на трето място. Имам 69 точки и съм равен с вторият, но тъй като името ми е малко по-така и съм на трето място. Тъй като искахте по 2000 в епизод, получавате втори грам. Това, което ще трябва да правим сега пък е басейн. Оле, мале, само с глупости се занимаваме според мен. Тъй като ако направя един обикновен басейн, съм сигурен, че няма да спечеля, затова ще измисля малко по-нестандартен. А именно, на първа мисъл се сещам за онези басейнчета с кръгчетата, които са малко по-рядко срещани. Сега ще ви покажа за какво си мисля аз. Пък да видим. Хопаля, хопаля, хопаля. Да речем, това е достатъчно. Правим насам 1, 2, 3, 4, 5. След което насам още 3. Така. Насам го правим така. Тук имаме 3. Насам 3. Това слято ли беше? Не. 5 насам. Пак 3. И тук го свързваме. Леле мале, доста голям басейн направих. Сега да го изкопая. Мога да направя дюшек, който е във водата. Това ще бъде брутално. Не знам дали някой ще се сети. Чакайте, защото аз докато го изкопая, ще се видя във взор. Включвам турбо мода. Надявам се да не ви надуя главата с мишката. Така, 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 така. Чупим, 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 чупим. Ако стигна, ще направя и чадър отстрани. И шезлонг. Така, бързо вода. Пълним басейнчето. Ще успея според мен. Хопаля. Имам време. Не съм толкова назад. Чакайте, не трябва да има никъде така движение на вода. Супер, това ще бъде басейнът за деца. Красота! Сега, както ви казах, имам идея да направя дюшек, който да речем да бъде зелен. Ще мога ли да го поставя обаче така? Не, защо се чупи? Да речем ето така и отзад да има бяло и тук срещу него всъщност това можем да го направим като личице. О, страхотна идея, можем да го направим като лице. Хората или ще си помислят, че това е лице, или ще разберат идеята ми. Само че това трябва да го доближа с едно насам. Ето така, да, това прилича на някаква глава. Надявам се да се сетят, че са дюшеци обаче. А пък ако ги направя някакво рандом, ще стане пък малко гробничко според мен. Така, сега бързо да направя един чадър, защото нямам никакво време. Ето насам, олеле, олеле. Аз от бързане ще объркам всичко. Ще използвам жълто този път, за да не се повтарям. Една минута ми остава, нямам думи. Времето ми изтича. Аз съм още на чадърчето. Ай, сега ще го направим и ще стане готино. Така. Добре, чадърът е готов. Сега трябва да направим кърпи. Бързо, къде са килимчетата? Килимчета. Бяло с... Айде, с розово. Ето... Така. Тук нека бъде зелено с бяло. Супер! Тук мога да направя и шезлонг. Само, че дали ще ми стигне времето, не съм сигурен. По-скоро не. По-скоро не. Но никога не е късно. Така. Объркахме. Леле. Във взор се видях. Постави се, бе. Добре, готов съм. Направих басейн, до който има чадър, две кърпи и шезлонг. Нека видим какво са направили останалите. О, започваме с моето. Супер. Хайде да ви видя легендаритата. Имаме супер пуп. О, имаме епик легендари. Красота. Доволен съм от себе си. О, тук имаме къща с басейн, само че целта беше само басейн без къща. Обикновен басейн без никакви екстри. Същият басейн, само че малко по-различен и с някои екстри вече. Еха, зимен басейн. Това водопад ли трябва да бъде? Знаете ли, че има адски малко хора, които са в момента вътре, защото повечето явно са лефнали? О, този човек си пълни басейн, това е мега яко. Какво?
Този басейн спечели! Вие бавате ли се? Аз съм на трето място. Е, днес очевидно не ми върви. Искахте две игри, направих две игри, два пъти на трето място, не знам. Айде, на първото знам, че не се справих кой знае колко добре, но това с басейна ми стана доста готино. И този басейн, който спечели, според мен не заслужаваше. Не знам, напишете си вие мнението долу в коментарите какво мислите за моят клоун и за басейна. Ако път ви е харесал, не забравяйте да слушате лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!